Бандай, тук до мен е Хацто. Здравейте! Ако И не тука- чувате добре и не знам дали е така, това е защото аз съм на телефон. И Заради тук това. ще изтегля текстчър пак на Да, Minecraft. мой приятел. И това е заглавието на страницата и смятам да си изтегля екстчърпака Simple Craft. И много лесно се тегли, ето Съм го Don't. пробвал, е як. И аз вече съм я изтеглил, затова няма да го тегля. И Simple Craft, ето е. Всъщност, защо го отворих? Може и по такъв начин. Ама, Ето това е по с друг. бандайте с какво снимаш. С бандика. Ето тук Minecraft, точка Minecraft, отивате на попадата и точка Minecraft и отваряте ресурс пак, ако сте на 1.7.9 или нагоре. И тук поставяте ето, Вашия текстур пак. да. И ето, тук ви се запаметява, Да, че имате готов текстур пак. не точно. Влизате в Minecraft. Бандай, то ни е на определен текстур пак. Кажи им, че хората се объркат, ще ти питат в коментарите, как се слагат пък други текстур пакове. Що ни По кажеш? един и същ начин, Александре. Нали? Не е за определен текстур пак, става за абсолютно всички текстур пакове. Да. Тя начин. И не ми каза и името. Бандай, ти искаш да снимаме Redstone уроци. Redstone уроци, не. Да, ще им покажем как стават Redstone глупости. Не обичам да снимам Redstone епизоди, аз затова Трябва да снимаме. Какво? нямам Redstone епизоди. Мразя да снимам Redstone епизоди. Тъпо ми е. Ти правиш ли Redstone епизод? Нямам, тъпо ми е, затова не правя. И тук виждате, отивате на Options, Restore пак. Аз ще правя специално как се работи с командо. И ето виждате тук на мен ми излиза така, защото нещо ми се развали. Open и натискате тук, излиза ви това. Ето виждате, затваряте и двете страници, натискате Down. Хора, Пак натиснате ресурс пак и ето, той се появява. И аз, чакай. Къде отиде? кое бе? Кой ще отиде? Ето го. И то ви се появява. Не знам къде е точно. На мен ми се появява на произволни места. Ето. Виждате? И е Здравейте, готово. хора, аз съм Бандай, аз съм Хацто и тук до мен е Бандай. Здравейте. И това ще е сделка или не. И Ще виждате? трябва Всичко бъдем- е готово. Айде, Кое? довиждане.